Ваня Косева е на 13 години и е ученичка в хуманитарната гимназия Свети Кирил и Методий. Тя е един от новите таланти в детска театрална студия към читалище Искра. Като във филмите, тя попада случайно там покрай свои приятелки, но Майя Стоянова вижда таланта й и започва да го шлифова. Само година по-късно Ваня има самостоятелни изяви пред публика и обича да влиза в ролята на Кака Сийка от Творбите на Чудомир. В свободното си време тя обича да пише стихове, разкази и да рисува. Харесва българските актриси Яна Маринова и Мария Сапунджиева и мечтата е именно да стане прочута актриса. Много съм доволна, защото това е едно талантливо дете, което много дава от себе си в своята работа тук в театралната студия. Тепърва на нея и предстоят нови роли. Аз мисля, че тя ще се справи добре. Може да я гледате с нова хумористична сценка и в коледния концерт на читалището. Така че само добри думи мога да кажа и да апелирам гражданите на Казанлък да гласуват за нея, няма да сбъркат. Те трябва да дадат шанс на този млад талант. Не съм от тях, как сийки. Не съм от тези хора, дето се бъркат в хорските работи. Ама има едни жени, като Тана Папучки, дето разчекнат едни уста, като ханджийска порта. Онзи ден, докато седя си вкъщи, аз си наплитам чорапа на наш груя и я гледам през прозорец. Чин, кръст зачупила, с кожи се накокошинила, с плетена чанта и право от доктора влиза. Женена жена, бре, вкъщи да се седне да си гледа работата. А то, видно и съм, че не оставя човека на мира. Година и половина я гледам, ами все зъби поправя. Какви бяха тези зъби, какво бе той чудо! Тъй по непцето и да бяха изникнали, все с дупки да бяха, ами все щяха да се поправят. Ама не ми е работа да ги разправям. Онази вечер, докато събирах прането и събори се нещо през 2-3 къщи от нас. Тъмно беше, ама аз отидах да видя какво стана. Не видях, ама сутринта пак като отидах и на Пена Цанковична от лявата страна до портата 3 керемиди съборени. И какво мислиш? 3 мъжки стъпки с гумени такове намерих. Рекох и аз на госпожата: каква бе таз дъндания с нощи, бе? Чу? Катарак, кай госпожа. Катарак прескочи от вари и събарил керемиди. Ма не знам го аз тоя катарак, дето и котка си има, и 2 малки котенца, че и във финансовото работи. Ама, какво да им се меси в хорските маскаруци? Че всичко вкъщи е потекло по вода, че да се месим в хорските работи. Една снахичка си доведе наш пройка, да те пази Бог. От как се омъжила, се болна, се чамава. Жлъчката си била пукнала, стомахът ти бил нервен, уж се диети пази, па на втория ден на Коледа половината рибица от прасето ми оплюска. Ами дордето бях на гости. Добре, че подоходвам тук таме, че хората да ми гощават. Не можем да я натядем вкъщи. Хубаво му думах аз на наш пройка. Ами аз да ти избера снаха, бе, всички ги познавам в града и околят. А той един ден си дигна багажите, че чак от Габрово ми я домъкна. Хората и котка ни се вземат от Габрово, а той ми намъкна и жена. Ама не ми е по характера, не съм от тях. Ако моето изпълнение ви е харесало, моля гласувайте за мен.